Приятели, здравейте! Днес ще ви направя едно кратко, така да се каже, показно, откъде идва името Дяволския мост и защо хората го наричат така. Когато сте при моста на река Арда, от левия край, малкия свод, този малък свод и този голям среден свод, всъщност са мястото, където се образува тази дяволска рогата глава, за която хората толкова много говорят. Ето, виждате, намерил съм една много красива снимка в интернет. В описанието ще опиша и авторът на това красиво произведение на изкуството, може да се каже. Вижте сега, между 11 и 12 часа, когато слънцето отгоре, вие имате сянка, по този начин всичко да става симетрично. Средния и малкия свод. Изрязвам това нещо и го публикувам. Ето, вижте. Сега го обръщам наобратно. Виждате ли дяволската глава? Сега ще изрежа още по-добре. Ето е. Главата и рогата нагоре. Тук още една малка глава с, виждате ли, пентаграма, с двете уши, с лицето. Това е дяволския мост, в който мнозина съзират сатаната при определено време. Това идва от легендата за неделинския майстор, който направил моста, а дяволът поискал от него хем да се вижда, хем да не се вижда. По този начин, завуалирано, дяволът останал в моста. Благодаря ви за интереса, това е наистина много интересна история.